На съветниците ще бъде предложено да одобрят поемането на общински дълг за финансирането на проекта «Мерки за подобряване качеството на атмосферния въздух» по оперативна програма «Околна среда» 2014-2020 година. Местният парламент трябва да гласува и дофинансиране със собствени средства на община Видин в размер до 200 000 лева на проект «Основна реконструкция на централната пешеходна зона, четвърти етап». На гласуване ще бъде подложено и предложение за кандидатстване с проектно предложение за директно предоставяне на средства по процедурата «Подкрепа за енергийно ефективни системи за улично осветление». Съветниците ще трябва да се произнесат и по предложение за самоучастие на общината по проект «Реставрация и адаптация на синагога Видин в туристически обект Културен център Жупа Скин». Ще бъде гласувано и предложение община Видин да заплати задълженията на многопрофилната болница за активно лечение Света Петка за данък недвижим имот и такса битови отпадъци за периода 2017-2022 година. Предстои одобрение на дофинансиране на Центъра за подкрепа на личностното развитие, градско ученическо общежитие, за извършване на плащане на потребената електрическа енергия. Местният парламент ще трябва да даде становището си относно изменение на правилника за финансово подпомагане на изследвания и процедури при лечението на лица с репродуктивни проблеми. Предстои гласуване на преобразуването на Общинското предприятие Пазари и паркинги в Общинско предприятие Пазари и приемане на правилник за организация на дейността му. В дневния ред на предстоящото редовно заседание на местния парламент са включени и редица точки, свързани с разпореждане с общинско имущество – продажба, отдаване под наем или предоставяне за безвъзмездно ползване.